Готови ли са всички? Наредете се. Затъмнение. Пушек. И дръпни. Оправи се. Казваме на публиката ни в Царево! Ай, какво е едно спецмене си! Я да видим! Чакай, чакай! Нека да забравя Асен Джоров! Асен Джоров! Зад микрофона, всъщност тук на сцената, а при нарите предани ще забравя този, който ще се подготви за него. Асен Джото Джоров! Джотов! Музика! Рап формация Блухавай! Да се пукат душманите! Май ще изравним резултата сега, че? Рибни калинкета тропни. Едно на едно! Браво, браво, нашият кавалер! Браво, едно на едно! Продължаваме нататък! Ай, пак да чуем мелодията на тази песен. Ай, нашия! Да чуем мелодията. Микрофона после ще го подаря. Не са нова и преградките нежни на друг. Не са нова и светът е за двама. Ромчо вече рам, рам 128 мегабайта. Тири рам, рам, тири рам. Рам, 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 рам. Рам, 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 тири рам. Не се ли сещате за оригиналната мелодия? А, извинявайте, извинявайте. Сега видял кружката, много ни е малка кружката. Колеги, за утре е така кружка на водещи, че не вижда. Рам, тири, рири, рам, рам. Ще му предложим на Мария Скуркински тази мелодия. По-добра е между другото от него. Тири-ри-рам. Рам, тири-рам. Тири-рам, рам, рам. И така, драга ми драга, вие тази вечер въртите колата до тук с награда от 100 лева. Утешителни награди от 200 до 300 ви очакват. Най-утешителна обаче, ай хубаво утешава сектора Супер Джакпот с награда от 2000 лева. Готови ли сте? Хванете колелото с две ръце, колкото сила имате! Силно на 9 септември! Да видим какво ще прибавите към вашите пари до този момент. И така, внимание, вие прибавите към вашите пари още 300 лева! Още 200! 300! 250! 200! 300 лева! 350 до тук! Но това не всичко, още 200 лева са ваши и 3 кг прах от ОКИ! Добре, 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 започнали с биличка. Касичката се изтегява тук, бургаското. Има е, майката. Яй, лати! Да се запътим към кръстословицата. На кътстъп. Ти ли си днеска нови от часа? Аз съм новия. Карам 5000 марки тази вечер, защото нямам нерви тук, правя. Нема. Не мога да мъкнеш такива истории. Взем 5000 марки и отивам някъде от Боска. Ага, Боска с геги дебели. Геги дебели, мазък също. Кецици. И батко. Това виж как се отваря бюро. Я им как. Там е много близко до колони. Да се ускоряваш. Да. И
блъскаш. О, добре, стой. О, кипна, батко. Вече буза ли е станала? Да. Буза. Меча кръв. Очаквайте включване от пилота на късмета. А промоцията къде е? Поставите. I don't know. Ао, вие не сте в България? I don't know, understand you. Румънец, yes? Ченч, долари. Ела така е блядь. Кво стана, хъци? Да идваме. Момичета, да? Кой ги притесня? Ей, бе, айде му. Аз ако ви кажа, какво ще има аз? Какво? Август месец. Август, какво ще е? Той ще ми докарат от Сандански. Сандански? Някой от борите. Какво? Искам деца не си го правил някой крал. Не, швейцарски тя опил най-бойдисаната крава или лапа. Аз ще се обваря, са само да ни е крава лек. Да скалик. Ако има туалетна, дай издеем едно картонче 20 сотинки. Има туалетна. Дай картонче, дай от буса картона. Не, бе, сериозно е тук 50 човека гледат. Да. Това са 500 пиканите, по 20 сотинки са 100 лева. 500 пиканите. 500 пиканите. А къде е промоцията, извиняйте? Не знам. Не, не знаете? А и вие ли е румънец? И аз от Румъния, брат. Е, намерихме къде е промоцията. Нашето момче сега ще ти пусне. Печеливши билети. Номер едно. Тос къде е? Юлиан. Тос ще спечели. Тос не е. Номер две. Той няма да спечели. И Тос ли няма да спечели? Тос? Е, Тос е, да им кажа, може да стане работа. Ага. Е, Тос е. Тос е? Да, ага. Това е билета. Я, кажи, какво ще спечели? Този билет. О, Симен ще спечели. Ако си напишете всички положи с вашето име, би изтегля един път и спечели нещо. Нали? Ако ви изтегля този път, няма да правим. Видя ли нас? А, така. За обвинение, ще нямам паспорт. Нашите сгънали ги. А, що нямам паспорт? Сгънали ги? Дай, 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 пак на ноле. А, какво стане? Грида ли ударихме пак, бе? Този път ударихме. Стафа до газа на коня, где е? На плаш. Лек се правиш. Стафе, качи се отгоре, бе. Качи се отгоре. Аре, човека ще го държи, качи се. А, човека каза, бе. Възбужда се. А, не, бе. По-наостри са. Аре, качи се, бе. Виж какво ти вика, хайде, хайде, при камбата. Давай, давай, айде, айде. С Марс тук е изчезвай. Коля, тук е изчезвай тук. Ай, ще ти тук е на време. Айде, друг път. Айде, каца в каручката тук. Дади, дади. Айде, буклука, скачай вътре в буклука. Дади, дади. И сега първо започваме с един вид. Да. Преди с програмата. Гледа ляка какво. Едното ралище вървяло, по пътя вървяло. И по едно време забравя как се диша и умряло. И сега е време за първи участник тази вечер. Ива ще го обяви нашата чаровна сексапилна система. Ива, аре, де си? Кой, кой, кой? Мартин от Бургас, как? Бургас? Мартин от Бургас, къде? 12. Бомбичка, бомбичка. Понеже няма хора, да? Нашия гост, ела с асистентката, ще върти колелото тая. Всички сектори са банкрут, между другото. Чай сега, де бързо. Всички сектори са банкрут, искам да обясня. И така, въртете силно колелото. Силно, много! Нашия най-печеливши играч. Това беше то, тази вечер. Така ще трябва с Лачин и бях навален през тази година за Къци от Царов и тази Къци от Шоу. Абсолютно Къцито е най-добрия и просто прави още по-страхотно шоу от тогава. Е, вицове са право, стигнали. Стигнали са тавана. Тие вицове Къци от Царов, защото годината по бичеви. Значи разправя вицове, аз не мога нищо.
Искам да кажа, че организацията беше перфектна. Както тяхна, така и нашата. И предимно нашата, просто болната дружина, направо ги размазахме. Просто всичко беше много наредено и беше приятно за работа. С малко повече бирички. Китарска да имаш много хубави китари. Има Fender, Stratocaster. Оригинален, штатски, за хиляди пари. Защото по моя езика нямаше шубива, трябваше кола и за това хубави. Не са общи, точно това е проблема. Че ние отиваме на плажа, манаем се с пичови. Че или да отидеш с мадрана на плажа, да се направиш шоуто по... Ние отиваме като махамали, се вършим работа, изморени на плажа. Пичови, че не снимаме, вие че голямата работа и какво става? Те има най сути ще се пича на плажа и да се съдолят на няма лесно, не ги черпи и си ги трябва да потила от ните. Ти бачка, нали? Не, не, да. Бежим се доледа и ми. За барерата не беше много тежко, но не беше много удобно. Тръгнахме да я носим с Мартин от единия край на дискотеката там, къде беше? Дискотеката. Тръгнахме да я носим, защото не знам, що на карха да я носим. Отивахме чак на майк си. Е, сложихме и изведнъж някакви минаха и взеха и бутнаха назад. Я си гомна просто тя. И ще не знам що беше, но то просто деца вика да сме в преданието на кътлито. С хамалите, аз съм последния хамален. Последния хамален деца включи в... То си беше една голяма екскурзия, аз искам да кажа, че кътсто го уважавам като баща. Той деца вика, ни кой не кава колко парила. В най-предния момент си. Още берем, брат Боти, още берем, който плакати, автографи, голяма да бе, и още нещо се спомня, че такова тук обаче не мога. Не, завикай. Ти си късмета, ме виждаш, освен титулата на Арсенал, той късмет няма. Аз това се кейх, между другото, защото гейх с пари, защото беше от три. Ми хамарите предимно се занимаваха с хамалска работа. Почна да прибираш примерно от 11 часа като свърши шоуто, а 3 часа свърши. А това, което се вижда на филма, това е просто тежката хамалска работа. На масата много добре културно се държи всички. И така. И апаратурата като едно се свърши. Fender и тогава си беше на ниво. Просто озвучаването беше тъпо. Това е бенд, който отива си, те дори сигурно не са познали преди да започва да свирят. И се сменят, защото ги сменят. Тогава беше кеф. Да ходиш на плаж на ляма десно, през един хамал. Това беше едно много хубаво преживяване, което може с него, може и без него, ама добре беше помъкнат по малко и насеща се има към мускулна треска. Крежа ми кътсто, подкрепяме му цялото шоу, крепяме всичките момичета на късмета, подкрепяме ги отзаде, подкрепяме ги отпреди. Единствено всеки път, когато си пусна телевизора, когато съм вкъщи, гледам си дни и същи дрехи. Но той ще продължи с неговото шоу, защото е един велик шоумен. Включваме отново от колелото. И така, тази нулева вечер, нашия частник ще го печели една кружка, преди да завърти колелото. Да, да. Айде, момент. Айде, завърти, бе! Завърти да видим късмета къщи. Газ! Дади, дади! Дади, какво дади, какво дади? Да, ще разбери. Деста лева! Какво е хубаво? Да надвиеш топофикация. Да надвиеш топофикация. Стига, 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 стига! Помориска гроздова. Стига, де, гащи. С шопска сала. Оцетец. Да, а, не, само поти. Малко. Сега много. Малко. Олец. И черен пипер. Олец.
Стига ли? Аз стоя. Не прекалено, стига, стига. Ще стане безвкусно. Виждам, като снимаш, мое да не мое да издеси. Аре! Аре, бе! Дядо! Аре, това бе! Това е на нас. Ема да пиеш! Я слъжи рата! Какво е това е какво? Какво сме на манежа веднага? Какво сега търсим някаква бариера? Трябва да намерим. Мен, избириш. Да, да, това ще е. Е, тук да е червено и бяло такова. Не преминявай. Що ти жили, бе? Ебите Шишко, е на глупава. И тя трябва да носим не тук, бе. Ти кога сега тук ще затворим хората, как си надо? Тръща белата, е. Абе, хайде белата. Бей! Давай! Ей, го виждам сега, виждаш ли тук? Да. Ей, това нещо. Ти от това ли? Гледай. Що, колко е изпил, бе? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 бири стото. Дяли го? Манеш! На здрах! Ах, то скорен! Глед, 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 глед! Манеш! Даде ли? Даде ти, бе! Ела, ти ли сте късно тези сега? Заповядай! Не е толкова страшно, без бидончето. Шка, да те зачираме, те бачкирам. Ела ти само да ударите едно фактално. Моля ли? Е, е, склони, склони. Шолко първи? Моля от час. Е, къде е най-големия бразилец? Просто не е истина. Човек е долетял от Сао Пауло, за да гледа любимото си шоу на Къци Върцаро. Това е Роберто Карлош, драги зрители. Човека с топовния удар в националния отбор на Бразилиано. Е, това е човека. И нашия нов участник. Пак, който се чини джакпота. Да, понеже нямаше склад да му изплатим наградата. И вместо супер джакпот му изплаща ви супер галон. На много прилична цена, лев 80. 60, бе, 60. А, да, лепи 60. Ето би доволно, с много доволно, блажен на мутра. Китаристката, как говориш? Някоя рокля пенсионерска, така да... Тя не ходила на плажа. Тя не прекусите, тя не вижда, бе. Тя... Коя бе, тази тя дойде с културистът? Яка бе? Самото за кола бе? Свет. Свет е светло бе? Тя дойде на ЕС. Не, той дойде на ЕС и тя качва. И тя е красто е гостно. И покажи сега, няма пътоти. Викаш пътоти, вика с това. С самолет. Качиха се на самолета, планкат някаква буря. И ние всичките си мислят, че ще умрат. Почнаха всички да си признат. Един я вика, аз женати, другия вика, аз пък какво, третия пък вика, аз пък това направих и накрая барабаните да седя с тях. И аз искам да си кажа, аз съм гей! Барабаниста ли, бе? Барабаниста е някакъв супер катив, разлиш. Искам я да кажа. Ти прича, Мартин. Аз съм гей! Thank you.
Обърни се, разкажи тук. Джимито намаза. Джимито намаза. Сериозно. Така, почва да маца. На Йеса. После си оправи косата. Това ще раздават най-големите награди, сега ще ги дадат. Кога климатика взе? Не бе, да му кажем ни пари да насложим имената в училище. Кой, който му се падне, просто да не изкара. Остане. Готино беше. Записите. Да. Беше готино. Готино преживяване за всеки. Всеки си го направи както беше. Всяко му е намерим пътя за излизане. Да. Може да видим телефона, да? Пътя много. Преди малко се забихме в някакви склонове. Всяка че ли го намерихме. Караме по светлото. Много ли отидахме? Ей, сега гледам тук и батерията. Мига. Това ще се радвам всичките записи. Я ми прай за пране! Да, я ми много прай за пране, наистина. Дали, снимаш? Аз ще участвам в шоуто на Кацин, той е много супер як. За вас момичета не са спрели нищо, най-вече има момичета. Опа, сега и... Такива работи, като си купих на малкия камиончето, там нататък вече се почнаха да отиват на разни мрежи. Кацар, жив и здрав, най-големия шоумен, просто... Тук няма екип като нас да помага, просто слагайте в Бобене, пишат му ги сценаристите, два часа говори глупости, това не е. Жилички така летяха из моята квартира, визитацията на... Ще ви става брочите го, я бе, когато ни бъдам ми там пък не става нищо. Мен наистина е номер. То свико слиза самата. Не е ли от сърцето, от душата? Не е става. Между другото, много поздрави на Тиери Ари, ако го гледа той филм, той е най-големия. Оля е взел едната от там, другата от там, трето от полето. Де завика с Оля и с Сялка. Всички лица в този филм са измислени и не са реални. И... Много е добре. И Кънци Лапцаров просто го намерихме за този филм, за да може да се случи цялото това нещо. И мисля, че заслужаваме поне... По един шамар. И малко и за престиж. Ами, искам да кажа да не се чувства засегнати хора от този филм. Да, в смисъл, да няма засегнати се надявам от този филм. Едно, две, три! Хамаре на турне! Ей, да! О, яко!